Здравейте, хубави хора, аз съм мистер Воко и както може би преди няколко дена всички, всъщност всички, които сте се абонирали сега и гледате този клип, сте видяли клипа. Клипа, който качих за Преслав, който той сподели във Facebook страницата си и Heaven Bull, за което съм много благодарен и на двамата. Благодаря Преслав, благодаря Heaven. И съм благодарен и на вас, че посрещнахте клипа с много, много позитивен фидбак, за което се съмнявах, че ще стане, но все пак много ви благодаря и това е доста голяма, значи много за мен и благодаря също така много на хората, които при 3 дена имах 300 абоната в Voice Crack Story и в момента имам 600. 300 абоната за около 3 дена, което е просто невероятно и съм много благодарен на тези, които се абонирали. Но едно нещо, което трябва да знаете за канала ми е, че целта ми е да снимам на английски. И в канала не се качват само геймплей клипчета, в канала се качват каквото ми дойде на ум, честно казано. Нямам определен жанр на неща, които качвам в канала. Просто каквото ми се пръкне в тъпата глава, решава, че трябва да стане клип и аз го качвам в YouTube. За да можете вие да... Не да се насладят, fuck it, който и да е там. Но все пак реших да направя giveaway за тези от вас. Хубави хора, които се абонирали за канала ми. И сега ще разберете как. Тоест не как, ами как да се запишете за... Сванахте го. И сега след като плампах около минута нещо, е време да ви съобщи за giveaway, който повечето от вас очакват. И не ги интересува нещата, които казах преди няколко минути, една минута. Все тая. Реших да направя giveaway, в който ще раздам 10 channel арта или ковера за YouTube и 10 човека ще могат да ги спечелят. Победителите ще бъдат изтегнени на 15-ти този месец, демек. Ако гледате този клип в петък, когато аз ще го кача... Чакай, петък ли сме днес? Да, петък сме. Ху, този петък, значи следващия петък ще ги изтегля във Facebook. Не, че е. Ху, значи, фак бе, ху. А, фак, това го пара за трети път. Ху. Окей. Клип, ще бъде качен клип в YouTube с победителите. Окей. Мога да направя, мога да го направя. Вие ще марим между другото, за да мога да се концентрирам. Победителите ще бъдат качени в YouTube и ще имат 2 дена да ми напишат във Facebook страницата, да ми пратят съобщение, т.е. И ако до 2 дена те не пратят съобщение, нов победител ще бъде изтеглен и ще бъде качен във Facebook страницата. Тези хора ще могат изцяло да ми кажат как искат самия банер, какво искат на него, име, всичко. Дизайн, може да добавя Minecraft анимация, защото знам, че повечето от вас играят Minecraft и сигурно снимат на Minecraft, ако имат YouTube канал. Така че, да, това е giveaway, съжалявам, че няма да мога да направя 600 channel арта, защото не се правят много лесно, само да ви кажа. Така че искам да ви благодаря още един път, че наистина ме съпортвате един вид и харесвате нещата, които правим, вие сте видяли едно нещо. Се надявам клипчета, които ще кача след време да ви харесат също и се надявам да останете абонирани. Благодаря отново и ще се видим другия път. Не, ще правя клип по-скоро. И ще се видим, когато се видим. Хайде.